Стопаните ще получат от 142 до 250 лева за животно, в зависимост от възрастта и килограмите му. Аз имам 300-320 овце. От тях съм изгубил 23 овце, един коч. Колко струва всяко едно от тези животни по твоите сметки? 200-250 овца. Тук коча, нали, е повече струва. Повечето от фермерите смятат, че обезщетението е крайно недостатъчно, но само един от тях се реши да застане пред нашата камера. По 142 лева, казах, че не ще да се платят компенсациите. Не са справедливи, но все е нещо, да. Експерти припомниха, че освен от умрелите овце, животновъдите търпят сериозни загуби заради неродените агнета и нереализираното мляко. Разградска област бе една от най-засегнатите от заразата син език, което нанесе сериозни щети на и без това поставеното на колене в последните години животновъдство. 504 животни имаме, които са, нали, с марки, които, на които им е съставено протоколи от колегите по на терена от общинските ветеринарни лекари след настъпването на смъртта. Всички тези стопани са подали заявление при нас за да си получат обезщетение от държавата. Право на компенсация имат само онези животновъди, чиито овце са регистрирани, припомнят от Агенцията по безопасност на храните.